Очаквахме най-сетне в проекта за бюджет да видим и стъпки в посока на справяне с демографската криза. През последните 9 години новородените деца в общината са намалели с 27,3%. През последните 9 години. От 1683 през 2009 за 2017 са 1224. Този изключително сериозен проблем е пряко следствие от първите три неща, които казах. Работа, доходи, екология, инфраструктура. И така, какво виждаме в проекта за бюджет за екологията? Парите по този параграф са намалени спрямо 2018 година от 422 000 лева на 219 520 лева. На следващо място, от увеличение с, забележете, 27% данък за автомобили през 2019 година, в общинския бюджет ще постъпят 1 милион и 300 хиляди лева повече. Те потъват за изплащане на лихви по кредити, за съфинансиране по проекти и за какво ли не. За инфраструктурата. Още на общественото обсъждане на преди гласуването на кредита от 10 милиона лева за ремонт на тротуари и на улици, му казахме на кмета, това ще са наши пари, не европейски. Никой няма да ни притиска с срокове. Защото проектите, знаете, 2-2 години срок, обжалвания на процедури, на търгове, винаги е притеснено във време. Тук парите са си наши, банков кредит. Направете ги качествено. Резултатите от ремонта на тротуари е в краката на резултата е в краката на всички ни. Чувам оня ден, че някаква жена да се счупила крака, без да има сняг, без да има лед. Правиха преди 2 дена втори ремонт на ремонта на тротуарите на Иречек, на Борисова, втори ремонт на ремонта. По демографската криза. Значи, освен малка сума за гробищните паркове и традиционната сума, която отделяме годишно за инвитро, нищо друго по демографията не се предвижда в бюджета. Нито дума. През 2017 година, пак да припомня, таксите за детски градини бяха увеличени с цели 37%. Резултатът, сега имаме 13% по-малко деца записани за детски градини през 2019 година, отколкото са били 2017. 4975 са били, сега са 4379. Няма осигурен безплатен транспорт за ученици, няма никакви стимули за родителите със средно и по-високо образование да раждат второ или следващо дете. Държавата сега, ако сте забравили да припомня, дава по 600 лева за второ дете, 250 лева за трето и по 200 лева за четвърто. А месечните добавки са едва 85 лева за второ дете, 130 лева за трето и 140 за четвърто. Завършвам. Ако ще питате как да наричаме такъв проект за бюджет, не знам как да ви отговоря. Надявам се да можем да го наречем последен за този кмет и за неговия екип. Тези предложения са следните. Първо, да се осигурят средства за еднократно подпомагане на семейства, живеещи в община Русе, в които двамата родители са със средно или по-високо образование, при раждането на второ и всяко следващо дете в размер на 2000 лева. Направена е справка, става ясно, че примерно за 2017 това са 1224 деца. Ако приемем, че това е сумата, за която може да се говорим, става дума. А между другото, на това условие да отговарят между 300 и 400 деца. Така че ако приемем това за основа и за сумата, която се предлага, говорим за пари от порядъка на 600-800 хиляди лева на година. Второто ни предложение е да се намали размерът на такси за детски градини и ясли 25%. Това означава, че ако се приеме, ще получим 476 700 лева по-малко приходи, а в същия момент има планирани приходи
към момента 1 милион и 900 хиляди. На трето място средствата от увеличение на данъка за пътни превозни средства, които са посочени в бюджета 1 милион и 300 хиляди, да се насочат изцяло за ремонт. Аз тук бих нещо добавил. Направих една справка и се оказа, че от средства, които получаваме за паркинзи, годишно общината получава около 400 хиляди лева. Тоест биха могли и тези пари, и тази сума да се използва за провеждана политика в властта на, поддържане на тези улици и пътища. Аз не казвам, че цялата сума само там трябва да се вложи, тъй като очевидно е, че те постъпват и на други места, но все пак би могло една голяма част от тези средства да се насочат именно за ремонт на улици и пътища. На четвърто място предлагаме да се предоставят средства за предоставяне на ваучер за всеки абитуриент в размер на 30 лева, който ваучер може да се използва за посещение на спектакли на Русенски общински държавни културни институти, има събрани театър, опера, музей. Пак проучването показва, че са примерно около 1300 абитуриенти, което означава една сума от порядъка на 40 000 лева. Да напомня, че все пак става дума за един многомилионен бюджет от порядъка на 113-114 милиона. И на пето място да се осигурят средства за довършване на новите корпуси на докотното здание, включително чрез публично-частното партньорство. И най-накрая, последното ни наше предложение е да се осигури безплатен транспорт за всички ученици на възраст до 16 години. Искам да отбележа, че на две от комисиите, които аз участвах, нямаше представител, има предвид кмет или заместник кмет, а експертите, които бяха, не можаха да отговорят точно, ясно и категорично на много от поставените от нас въпроси. Затова се представям, че утрешната сесия е една последна възможност, която биха могли да се доуточнят параметрите на бюджета и да се стигне до някакво по-добро решение за някои от дейности, които говорим. Благодаря ви.